предаването. Надявам се, достатъчно много хора да са ни видяли как се превъплатихме в големи пилета и танцувахме, защото днес е световен ден на танца на пилето, нали? Нещо такова. Да, но... Дарко така твърди. Добре, или някои хора все още се опитват да забравят, че сме го направили, но сега, за да се поправят нещата, ще ви кажа, че днес не е само единствено ден на танца на пилето, а е ден и на култовият филм Top Gun. Защо така са решили точно тази дата? Няма някаква конкретна причина, но просто си разглеждам аз за разни интернет открития, постове и кой какво е направил, какво се случва. Видях профила на Том Круз, който сега ще излезе на вашите екрани. Една снимка, с която той тизва предстоящият втори филм Top Gun, Maverick. Maverick е името и на неговият герой. Ох, така симпатичен и вълнуващ. Да, наистина. Един страхотен филм от 1986 година. И да, ден, така да е, честит ден. Честит ден на Top Gun, момичета и момчета, и на Том Круз. Така да бъде. Друго, какво имаме от дълбокият интернет? Излезе, вчера се появи съвсем кратък тизър на така дълго очакването от ужасно много хора, събирането на приятели, един от най-популярните всъщност исторически ситком с рекордни гледания. Пуснаха съвсем малко клипче, което, честно казано, не ни издава много. Аз съм жесток фен на този култов сериал, обаче също време не го очаквам това събиране. Ще се случи на 26 или на 27. 27 май, благодаря ти, Георги Влажев. На 27 май. Точно така, това са приятелите. Но фактически то няма да е нов епизод, както според мен много хора се объркват. Ние сме го говорили това доста пъти, те просто се събират и ще си говорят, ще си разказват някакви неща зад кадър. Но сега готиното е, че се появи новина, че ще имат гост звезди. И явно не разбира достатъчно, не са поканили никой от нас, но пък си взели Лейди Гага, Дейвид Бекъм. Вчера показахме, че Дейвид Бекъм се е снимал с Христо Стоичков, той явно и така. Според мен те искат да направят някаква форма на вечерно шоу с панелисти и ще ни имитират. Мислиш ли? Да. Възможно е. Възможно е. Ама как ще бъдат като персонажи, като персонажите от това или те самите като актьорите? Аз точно това казвам, че няма да са си героите, а просто актьорите ще си говорят за разни неща изобщо за тази продукция. Като говорим за нови продукции, може сега да покажем снимък от профила на Мариус Куркински, който е качил пост, който кани всички тази вечер в зала 1 на НДК. Сборен моноспектакъл Мариус 50. Сега ще видите и снимката изобщо. Е, такива неща всички слушат дълбоките. Всички да отидат на този спектакъл, ако все още има билети, фантастично е. Заслужава се. Да. Друго, какво имаме откритие, което обаче не е точно от социалните мрежи, ами беше изпратено лично на Кристина Патрашкова, която го предаде на мен. Снимка на Мария Гроздева. Показваме, защото в предаването имахме днес една много любопитна рубрика. Стана дума за дървото Бахрейн. В Бахрейн. Да, дървото на живота. И ето, че така, гледах ни звезди. Аз искам специално да ги поздравя и най-вече този път Валери Григоров, който не пропуска наше предаване и реагира изключително адекватно на всяка новина, която ние съобщим. Аз му пращам целувки и на двамата, разбира се, но Валери много пъти ни е критикувал за неща, които не харесва, и ни е казвал хубави неща с други, които правим, така че много съм доволна аз от неговото око зорко, което бди на всичко, което да, е. Така. Много е приятно така. И сега от Бахрейн ви изпращам в Съединените американски щати при принц Хари, понеже известно време не сме си говорили за него. Започва да промотира поредицата си епизоди, в които ще се фокусират разговорите върху психичното здраве. Ще си партнира с Опра Уинфри. Помните, те направиха едно интервю, което стана щогода така популярно. Обаче сега нови неприятни заглавия. Дали извадено от контекст, дали наистина го е казал, но се твърди, че пуска леко така тънки обвинения към своя баща, че му
е предал поредица от генетична болка и страдание. И точно за това е поискал да се махне, за да се щупи този цикъл. Аз не бих реагирала така лековато като вас. Не, защото сега това са след едно да го попита. Аз като бях на 5 години, ти питали ме в какво училище искам да уча. Ами не е така. Не. Според мен живота му там е много по-различен, отколкото ние, нали, нашите да ни попитат какво ще учиш. Айде, сега ще обвиняваме. Но е интересно, че ще има такава продукция, която ще се фокусира върху психичното здраве. Точно те двамата с Опра Уинфри ще говорят за това. Ще видим какво ще стане. 100% ще се гледа страшно много. Така го виждам аз. Знаете ли на мен кои продукции?